Посещението на екипа ни в село Крайници случайно съвпадна с 8 март. В средата на седмицата не са много хората, които в студения мартенски ден можеш да срещнеш по улиците и дворовете. Група зиморничеви роми с червен карамфил в ръцете на един от тях бързо хлътна в сградата на кметството. Подозрението ни, че ще честитят празника на кметицата, бързо се потвърди. Те бяха от така наречената временна заетост и знаеха как галантно да благодарят за това, че все пак нещо работят. Въодушевена от жеста и от нашето желание да покажем на зрителите репортаж от село Крайници, кметицата Марияна Димитрова застана пред камерата ни. В Крайници имаме училище, детска градина, има живот на млади хора. През последните 15-20 години много беше така силна мигрантската вълна по Италия, по Испания. Тази тенденция запазва ли се? Има ли надежди да спре хората да останат тук? Да, за жалост тази тенденция е и в нашето село. Имаме много млади хора, които са в Италия, в Америка, Канада, Англия. Но последната 1-2 години се усеща някакво оживление, да кажем, и някои от тях се връщат в Крайници, което е много радостно. Малко са селата не само в Дупнишка община, към която принадлежи село Крайници, в които все още има детска градина и училище. Затова с желание и любопитство решихме веднага да ги посетим. Всеки контакт с малчуганите е истинско удоволствие. А песните и стиховете за мама носиха онова неподправено очарование, характерно за детската обич и признателност. Покриха земята, наведох виновно главица. Аз, мамо, съм лоша честница, а мама ми гали косата. Той дъжди се учат децата. За да бъде основното училище Христо Ботев отремонтирано и освежено, заслугата е на община Дупница, която и в тези кризисни времена намери средства за подобряване на интериора и условията за нормална учебно-възпитателна работа. Тук ни изненада един друг факт. Учител по английски език беше Матю Пискатели, доброволец от Корпуса на мира, роден в САЩ, Северна Каролина. Аз съм доброволци с Корпус на мира. Тук работим като учител по английски в село Крайници. Какво ти е впечатлението от хората в село Крайници? Всички тук много мил и те харесват мен и аз харесвам ги и всички наред. Нали? Много харесвам спокойно живот тук, малко различни от Америка, бързо само там и тук е добре. Тук е много добре. Природа, рила, планина, красиво. Матвей е млад човек, който работи по нови методи. Те му идват отвътре, не че ги чете и научава от някъде. Душата му е такава младежки настроена и тъй като обича децата, при него нещата се получават. Има моменти, в които той измисля заедно с децата песни и всяко дете казва какво е настроението му на английски с песен. Така започва всеки час. И когато нещо започва с песен, нормално е да свърши чудесно и да има хубави резултати. Добър като учител, прави часовете ни забавни, пеем песни, играем игри и едновременно учим английски. Ще ни бъде ли тъжно, когато той си отиде в Америка? Да, ще ни бъде тъжно, защото ще ни липсва начина му на учене и самия той.
Село, което не полага усилия за да помни и изучава миналото, е село и без бъдеще. Затова и селската музейна сбирка непрекъснато се обновява и поддържа. Подредили сме изложбичката така по кътове. Да започнем от инструментите, с които са си служили хората, когато са обработвали земята, отглеждали стадата си. Това са техните инструменти. Тук се намира къта, домашния кът, който представлява огнище, около което се създава дома, водника с водата, люлките за отглеждането на децата. Този кът е отделен за приготвяне на облеклото и завивките на хората. Това е стан, на който се тъче платното или техните завивки. Също от бита на хората, това са съдовете, с които са си служили хората, в които са приготвили яденето, носили са водата, както в къщи, така и на полето. Изненада за екипа ни беше изключителната информация за миналото на селото, поднесена от непрофесионален историк, но звучаща като експозе на научен работник. Нещо сензационно искам да ви кажа. В обширната енциклопедия на България е отбелязано, че в района, в землището на село Крайници е имало тракийско селище. То е маркирано от много селищни могили, вие може да ги снимате, защото някои от тях са запазени и досега. Тук при разкопки от хората при Оране са открити римски водопровод. Изобщо винаги е населявано. Римска гробница с много римски монети, но не там е сензацията. Много късно обаче тук в Крайници са направени големите археологически разкопки. Тук съседното село Червен брег от специалисти са изнесени много неща, но това, което се изнесе за Крайници, ние сме много доволни сега, защото през 1986 година екип на Регионален исторически музей град Кюстендил под ръководството на Стефан Чохаджиев, много личен археолог, и Анета Бакъмска, се попада на една уникална находка тук по течението на река Джубрена, на десния бряг, на ниска тераса се открива голям пласт монохромна керамик. За специалистите това значи, че ако първата човешка цивилизация възниква в Египет и Месопотамия, така както сме учили през 9-то хилядолетие, и идват на Балканите през 7-то хилядолетие, през Анадола, то тук, в това землище, това, което показаха тия разкопки, говорят, че много преди това, хиляди години преди това, тая цивилизация е съществувала тук на место и не е дошла от никъде. И затова сега в писанията на Чохаджиев е казано, че село Крайници, наследниците на село Крайници са на най-древната цивилизация в Европа, Балканите, а може би и в света. Това е гордост за нас. А зная защо е тъй бя, косата ти майко добра. Там гри... Женският клуб Българка в село Крайници прави сбирките си всеки четвъртък, но осмомартенския празник беше специален повод отново да бъдат заедно, за да се видят, да си поговорят, да си попеят. Всички празници в годината ги отбелязваме, и то най-тържествено. Като почнем от есента, първият е Коледа и Нова година, след това е Бабин ден, след това Трифон за Рязан, сега 8 март, първа пролет и така нататък. Всички празници се отбелязват. Предварително се подготвяме, изнасяме кратки програмки с участниците от клуба, всички си пееме там, веселими се, и разбира се, и музика има за настроение. Ние сме баби пенсионерки, ние сме баби европейки, всеки месец на десето под парите, под монето, сутрин са
Русия, пуста наша Орисия. Хлеб, меко и бакалия, пуста наша Орисия. Страто чакаме, в нашия клуб членуват и жени от град Дупница, които така са възхитени от нашата дейност и са просто, вика, ние в Дупница нямаме такова развлечение, както вие правите. Възхищават ни се на нашата работа, защото все пак ние сме тук, нали, познаваме се много добре, на всеки може, на всяка жена може да и съчувстваме, ако има нещо, неприятности, просто си споделяме и сме като едно цяло семейство. Това са единственото наше развлечение, защото ние сами си го създаваме. Едно, че тук се събираме всеки четвъртък на кафенце, чайче, бульонче, различни рецепти споделяме, от обикновени разговори си водиме, как сме провели някои от празниците, просто наши преживявания. Специално за празниците вече ръководството се грижи, си подбираме програма специално за празника, всичко с песни, с музика, с всичкото, но винаги всеки празник е зачетен както трябва. Готвехме се да попитаме тези сладкодумни жени, дали те не представят селото като музикални изпълнения по празници и фестивали, когато кметицата ни съобщи изненадващо дори и за самата нея, че женската фолклорна група на село Крайници е вече облечена в характерната местна носия и ни чака да ги чуем. Нямаше как да се лишим от удоволствието на това извънредно и безплатно представление. Групата участва във всички международни фолклорни фестивали в Дорково, Микрево, Велико Търново, печели награди на местни мероприятия, тържества, общински, грамоти и дипломи. Групата е с художествен ръководител Венцислав Джаджаров, който изключително много ни помага. Той просто раздвижи песента, донася ни техни песни, разучаваме ги на репетиции, у дома всяка една пее и правят невъзможното. Те загърбват домашните задължения в студ и мраз, в пек. Винаги са на репетиция.
Аз съм тук от година и половина и нещо, което ми е направило, че изключително кипи художествена дейност. За пръв път тук видях да се чества в Псарово четене, Ботево четене и то с тържества, порядък на 50-60 човека, речитират се стихотворения и то се речитират като артисти. Нали, почти не се подминава Бабин ден, Нова година, Трифо за Незан. Събират се, правят се тържества големи, което в околните села не го виждам въобще никъде да го има. Духовното, песенно и културно наследство на село Крайници се предава на поколенията като оброк за родова принадлежност и историческа памет. Тя е връзката между хората, които живеят в този край от хилядолетия. Традиция в село Крайници е всяка първа събота на месец юни да правиме традиционен събор, празник на моето родно село. И тогава се стичат от цяла България близки и роднини. Празника започва още от петък вечерта, продължава в събота през целия ден, докато има хора и желаещи да се веселят с богата програма. В селото имаме две черкви и два параклиса и на всеки, който носи името си, нали, черквата и параклиса, правиме курбани. На 8 март, денят, в който посетихме село Крайници, община Дупница, макар и слънчево, температурата беше минус 8 градуса. Но странно защо в душите ни беше топло и уютно. Впрочем, обяснението не е толкова трудно.